Това става хора, аз съм Стоян и днес ще правим рум туториум на моята къща. И ето е тази котка наша тука. Мачинко. Така мачинко. Те не присъсува, защото не може вътре. И първото нещо, което е, като време с моята къща, е тази ксия. Аз ще правят нея пикая, ама... Не казвайте на мама. А, тук... Чехли. Това са на мама, това са моите и това са моите, нататък не знам къде са му. Това е телевизора. Не, не мога да увелича, че. Опа, аз съм забрал кърпата, аз сваля пимок с мих ръцете. Падай, нали така? Ту, кърпата. Аз понеже щях да качвам един клип на такова. Так да качвам един влог. Ама, нещо забавих и аз, нещо съм откачвам, че и аз. Те, в принцип, е много, много голяма, ама няма нищо сега. Няма и тя, в принцип, най-много пира е така, ама, но не няма нищо. Това е дъската, тук са ножове, вилички, това е моя нож, между другото, тук е буркани, това е 1.10, благодаря за уточнението, шмичката, тъма и мен. С телефончето, кафемашина, това е каничка, хляб, печка, кафове прозорец и... Ам сигурно двор, тук е нашия двор. Това тук е тук работите. А, помпичка, нали? Тук е тенджери, какво е готвило? Не, аз не знам какво е готвило. Банани, ти за олио, солфангова. Любимата ми фурна, къде си правя пица със сума. Тук нищо, това е за шия некъде. Хладилник, айде сега да не показвам, аз къв съм метла. Нали? Когато направя нещо, аз зачисти. Ама на телефона извънна. Тук масата, нейния лаптоп, защото тя е. Ама лаптоп. Тук габелче, не, ни е малко по-така. Очилата, пълник, кейшчета, моята вода, танционното, още за очила. Там една всекси и в нея пикая, ама. Тук диванчето, цвете, картина. И това е като цяло от гласа, ще спирим към хора. Да се казва гладене, футюели, мои бузи, дивана ни, който не сядаме много често тука. Отивали тук разни работички сме си купили. О, този телефон е на татото, той не го ползва, хич. Маша го скара някой ден. А, тук е такова за пръскане това, армозатор, това нещо не работи. И тук е някакви работи, тук е слона Даша, още един Даш. Стая Марийка. Куфър на тата е, тук какво има? Какво е това? Някакви обувки. Телевизора, тук още глупости работи и някаква секция. Тук е ходилна чанта за море, тук какво има. Това беше от тази, това се преминаваме тук. Тук тия штори, тук е носно шкафче, още едно там. Спалния печка на пелети, която пълна е. What? Емти ли е? Не е емти. Смукачка, такова и якото огледало. Лайк и субскрайб, хора. Междуто, направихме 97 абоната, благодаря всичко, но и се преминаваме към моята кочина. Като ето в моята стая ще забележа, че има диван с главници, дрехи, още дрехи. Тар проект, който от миналия месец. Опа, кучето от ринкомпата. Та фак, изкарах с ангелите. Ще ви гледат, падна. Сега сигурно ще се питаш, що научим, ще ми те наборите 2010-та ще знаят, че ще трябва да си бием за защитните ваксини за COVID-19, знае си има. И днеска почи ми, днеска ми биха е чека една ваксиничка за COVID-19, 18-21 или 661. Мажи и здрай! Колички, телевизор, който рязко го пускам. Ето има много хубави зъми, но той е мангал.
Я чакай, че паднала Мунгеса. Си го вдигна. Тя си понякога си реда сектата. Защото нали дай майката ще е. Защото ние как ставаме тинейджери, това нарва и секси не се прави, знам, какво ще ни играчка от малки. Има и не колички. Керегем. И аз още съм дете, викам да си ги нареда да ми спя тук. Така, така, батко. Сега, така, батко. Амонгъщата, Мерцедес, че най-доброто още една количка. Робоче от това от Макдоналдс, защото Макдоналдс това нещо. Българското знаме и това. И моя албум. Сега може да покажа нещо. Това съм аз преди 5-6-7 години. Това тук ще го закрия, това тук ще го таковам, не се гледа, защото и без това не искам да им таковам. И буквално това съм аз на тия снимки. Това съм го рисувал в четвърти клас, няма значение. Пас съм рисувал булу и съм написал таксиметров бакшиш. Топка, която никога няма да ползвам, защото ме мързи. И най-якото. Скип, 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 скип. Това е моят камион, който му си го купил 100 лева. Но тът ми го купи. Опа! Майко. Го може да видите максимално много, защото аз... Аз съм 1,54. Абе, хора. Ток ще си падна от обработка днес, ама няма какво да се прави. Така не съм пуснал рингламбата, защото има хубава светлина, тук съм мирал от излизане, легото, пушена играчката, мотор, часовник. Тук е мал печка, ама не. Скоро прихме ремонт между моята стая. Килим, който е як, който се връзва с обстановката. Гардероб, който и мен само ме манема. Рингламба, климатик. Кабели, колко искаш, братче, таблет. Вот, имам ли интернет? Кажи ми, че имам интернет, братче. Аз може да ползвам интернета на таблета, защото аз нямам рутер. Къщи по-мина на телефона или на таблета. Ама мен не ме бе. Чечи, но е странно така да проблема мишката. Слушалките ми, които не са включени нищо. Мишката ми нямам естествено малко спада сега. Това ми е това си три очилата, които ако някой не забелязва са по-мръсни от живота ми. Естествено, как няма да се сложа това тук, бъде. 97 Мурат Стоян Петров Гейминг. Сега някои ще се питате, що не снимаш от камера, от лаптоп. Ще ви кажа, малко ще ви покажа веб-камерата ми, да видите за какво става въпрос. Другото, което е, нямам още памет карта. Имам... А, майко! Но, шит. This is the boob. Опси, нищо! Нищо не сте чули! Геймингчета, нищо не сте... Между другото, искате ли да ми наричам геймингчета? Бе, това сега ми дойде. Ако искате, напишете долу в коментарите да, и който не иска, не. Напишете долу дали искате да наричам геймингчета. Защото, не знам, срано ми е. Тук химикалия. Гума. Смартсони, който скоро ще си го използвам. Дистанционното намерен клампата. Не ли включи нова? Ето. Ще трябва да така. Ето. Батерията. Опа! Майка ти, Дениса. И жалко, че не съм научиш тема. Малко ще почини ми, вестой. И аз имам и домашни да пиша днес, какво е класа ми, че аз нямам нищо, ба. Аз не съм писал. О, медленчето ми, от това къде съм го оставил. Не, хай ще го оставим за сега тук. Аквариумчето, което май най-скоро не... What the fuck, колко... Опа. Какво е, просто мисля, че мога да иде. Време си скарва ангелите. Няма нищо. Аквариумчето. Сега ще даде малко, опа, ще даде малко назад, тук нещо. Стойка, която беше стара стойка, избежак, съм го показал в стария ми клип. И това нещо, това е сено за рекламата, естествено. И клик, красивата гледка мъдва. И, имам още да показва
аз го супер много ти. Ще се качим тук. Акстофон. Ей, в проекта. И нищо друго, сана с... Тук куличките ми са, бая имам трябанче. Та, батко цигарка, батко цигарка. Ще ви покажа. Първо, черен Петър. Ма съм черен Стоян. Е, може, няма може. Кутийка с където сигурно ще кажа, че има презерватив. Казах, аз не знам. Тук има... Какво има? What? Тук е пълно с всякакви кабели. Фотоапарат, който е много стар. Сигурно на 30-40 години. Абе, работи още, ама след. Тук някакви кутии от стойки. Това е такова някой, ако има такова. Нали, прожектиране, нещо такова. Запалки. Ето, на моки с мерсереса, значи. Кърпички. Да си имаме. Не се сърди човече. И дама. What the fuck? What the fuck is going out? Oh yeah. Де помити кресно за вас? Шо я вим? Опиш така. Стоян Веселинов Петров. От... Егенет, пиши ли ми някъде? Да видим. Да, пиши. Пиши. Град Пазарджик. Удостоверение Република България, тъй. Добре, я сега да видим с колко съм завършил. Аз не че ли го гледам през един месец. Не няма нищо. Бледнем. И се засунуш ми да задват. Ба се засунуш ми да задват на някакви щуротичи. Какво е това? Не смил да те. Цигарка ли има тук? Ето. Грамота. Сим Петров. Тъй. Не ме интересува. Сега ще проверим. Гледайте сега. Български език и литература. Добър 4. Шущ език. Добър 4. Математика. Среден 3. Компютър моделиране. Отличен. Човек ти общество. Добър 4. Човек ти природа добър 4, музика много добър. Изобразително изкуство отличен, технология отличен, физическо отличен. Избираем математика. What? Добър 51. Виждате ли какво пише тук на математика? Вега 41. Цена на математика 24 минути. Език 55 минути. Стоян Петров. Да, бе, завърши там. Сега сега си гледам дали ще завърша пети клас. Не знаете се кой говоря сега. Защото може повече Стоян Петров ги ми да не го види, защото се получи лятно училище. И знаете ли получа това? Може вече да не снимам клипове, че хора лятно училище. Когато си вземе изпитите, няма да снимам клипове. Защото аз хем нямам време, хем трябва се да нямам случайно за това. Лоша работа бе хора, лоша. Четвърти клас беше лесно. Сега ще ви го кажа. Беше си лесно. Ама няма какво да направим по въпроса. Днеска бе, ще се падне, ама. Снимай се бе. Имам желание за снимане, защото аз имам още един клип закачвам на този ден. Ама забравих да го кача, имам разреши да го обработвам и закачвам. Затова днеска ще се потрудим за два клипа да качим. Но този стария клип ще го кача утре или други дни, не знам. Аз го съм нещо и така иначе, защото на моя всеки ден се почива. Нека да... Това камерата, която скоро от нея може да има. О, тя е лъб камерата. Атомкуваната най-добро. Това е кутията слушалките, старите слушалките не работят вече. Тук е онова фенерче, гън фенерче, братче. И легото. Чето не използвам. Ами, да, мисля да дойдох до тук, да е видеото, надявам се бе харесал, така му абонирай за канал, след пъни палец. Тук ми дали те го харесал и да го споделяш, приятели. Това бях аз, Стоян Петров Гейминг.
И... И... Ле! Чао!